Добро утро, бабините! Първо съм станала много рано. Аз по принцип ставам към 9-10 часа. Обаче днес съм станала 7:30 някъде. За да свършим работата. След обяда го дават да вали, което ме оплаши малко. Имаме да довършваме от предния път лозото. Асмите, защото нещо нямах толкова сили и остана още от него да го режем. Малините да доразсеем също останаха, така че днеска ще правим довършителни работи. Нали, како? Ти ще помагаш ли? Да? Паца номер 2. Паца младша. Първо да ви приканим да се абонирате за канала. И то с камбанката. Айде кажи ли? Защото не се знае кога ще качваме ново видео. Така, също споделяйте видеята, харесвайте ги и ги коментирайте, защото знаете, че това ни помага. Айде сега да ходим да работим. Нали ма како? Како? Трябва да ти режем папулката на тебе. Отиваме сега да режем асмалъка. Айди! Ей, тия тук също начакат. Този хинап от предния път той няма корени. Обаче не ми се хвърля, бе, хора. Не ми се хвърля. Какво да направя? И ей, тук съм го сложила във вода, после ще го сложа в някаква почва в земята. И се надяваме да покара някакви коренчета, да му се живее просто. Ма не ми се хвърля и така, то това си живо дръвче. Просто няма корени. Дано да си покара коренчета. Тук имаме един черен касис. Всъщност три касиса имаме за сеене. Негрули черен. Тук имаме, ни подариха, те са подаръци тези всъщност. Тук ни подариха пък, не го знам сега, това е цариградско грозде, обаче не го знам какъв цвят е, сигурно е жълто. И тук имаме от миналата година, дето си ги купихме зелено и жълто цариградско грозде. И 2 боровинки и тях трябва да засеем. Не знам дали пак днеска ще свърши, ще стигне времето, защото после ще ходим пък да сеем картофи при една приятелка. Ще ви снимам малко и оттам. Хайде! Гушица дошла тук и гледайте, сега работи. Гледайте. Това е инспекция по труда сега. Минава, което ни харесва, заравя, отравя. Сега навидя и се притесни малко. Гушице, няма се разбира, бе, те с тебе прибирам такако. И чич. Айде. Това е вече. Цъфнали. Грозундийки, какени. А тук, ето го, вече 2 реда с малини. Тези ще подарим една част, а другата ще сееме и тук така отгоре, колкото се може и така. Айде сега да се хващаме първо с лозите, обаче, че казах, че първо тях ще режем. Тази ножица от предния път ви казах, че е топ, ама пак ще го кажа, много е готина. Направо не ми се омаря толкова ръката, с кеф режа. Браво! Така, сега трябва да изрежем това тук, така.
Ще помагаш ли му, како? Да реже мозето, ха? Да? Ще режем ли мозето, како? А така да помагаш. Тука режи, бе. А така. Ей тука режи. Ей тука. И ей там. Какво правиш, бе? Его къде се излегна. Да ти дам ножицата. Еми, нади де. На и режи. Айде, режи. Не можеш да я хванеш ли? Рушляк. Рушляка. Дай 5. А така. Дай 5. Така, тук сме готови. Тук от предния път бяхме готови. Тук сега сме готови. И последно вече остана ето тези двете тук. Айде. Мани бабините, бъдема цъфнай той. Чакайте да му видим красотата. Мамо! Мамо! Не знам така какво ще видите, де, ама... Мамо! Хе-хе! Тук гледам вече лапа да тръгва да излиза. Тук има копривата. Браво! И тия, тук тая дивачка и тази слева ще ги ашладисаме. Те гледайте, вече ще тръгват и те да цъфтят. Преди да цъфнат трябва да се направи това нещо. То се няма време, ужас. Бъза и той се разлистил. Гледайте го. Ай. Гледайте там пък какво има. Мамо! Теменушки, мили дружки. Там също има. Хе-хе. Тук имаме самардала. Имаме и по-голяма, де. Гледайте тук още. Теменушки, мили дружки. Мънички сте и не знаете колко хубаво ухаете. Гледайте. Како? Здравейте, бе. Тук имаме още. Тук някакви скрити. Тук. Браво. Айде, свършихме за 2025 година резидбата. Толкова беше, толкова. Сега отиваме да оправяме малините. Но преди това ще ви покажа покупките от вчера. Тъй, ето тези кошнички, 2 броя, бяха на промоция по 6 лева. В Кика. Така. Ето тази прекрасна роза пък я взехме от Мастерхауса в Равда. Българско производство. Дано да се хване, много е красива. Сега ще кажете тук, бабо, какви са тия работи, то пролет идва, ти коледни работи купуваш. Да, ама вижте цената, гледайте какво става тук. Сега коледните работи намалени в Кика и как да ни вземем сега за 2 лева. Светеща звезда, ще я сложим на върха на елхата. Ето това пак намалено на 3 лева. Красиво е. И ето
Тези бяха също много скъпи. Викам, не, няма да вземаме, пък ми харесаха. И сега са на 5 лева. О, викам, Петре, взимам. Таки красотички. Ще се радваме на Коледа обаче. Така, нещо великденско от Пепко. И тези са много интересни. Сега ще ги пробваме. За 2 лева са. Задържат растенията. Нали, те са от като тел гума такава, дето седи. И задържат растенията, примерно на колче, на такива работи. Много добре са го измислили. Сега ще ги пробваме. Тук тениски на дядови и гащи. Пирушанкин, ко прети макако? Ко. Питела Киро с Пирушанкин. Да. Ама те не те разбират сега. Твой език не го разбират. Така, гушице, аз ще те прибирам тебе. Ти какво правиш тук, ма? Гушанке, какво правиш тук? Какво го? Усещам, че ще ми миришиш на чесън. И ето тук бабините сега, понеже ми пречат, той трябва да ги разсявам, де. Това са лозичките, които взехме. Резници всъщност. И трябваше да вкореним. Както ви обясних, слагате пясък. Отгоре може пръст да сложите. Аз съм ви казала в едно от клипчетата. И вижте вече резултата след 1 година. Ето. Резултата ето го. Вижте колко корени си е покарало. Гледайте. Да не скъсва много от корените, защото ето, гледайте какви коренаци. Ето. Гледайте, красота. Това направо перфектно. Муцки. И грозда, обаче не можаха да се изхранят нещо. И можаха да озреят. Иначе става, гледайте, красота. Браво! Красота. Розанки. Аз даже, те са още по-дълги корените, аз в момента ги късам, за да мога да ги извадя, нали? Тъй, тук засяхме малините. Тук сега бях ви снимала, есента засяхме касиса, черен. Тук имаме капина. Сега какво направих? Разкопах ги, за да, както сега е модерно да се вика, аерираме почвата. По едно времещо да ги разкопаем, за да влезне така кислород. Сложих им, защото самата почва беше така на купче зимата. И сега вече разкопаваме, сложих турчица,
оборска тор. И сега пак ще разкопая малко. Ето тук. Тези са ми подарък. И сега, понеже няма къде другаде да ги сея, трябва да станат едно до друго. Няма място. Това е пак черен касис. Подарък с дръвчетата. И, както ви казах, няма къде да ги сея и ще стане тук малко наблъскано, нагъчкано. Ама, какво да направим? Тъй ще е за сега. И сега преминаваме. Ето имаме и помощник тигъра. Сега преминаваме към много хубавата за мен част. Ашладисването. Сега, вчера вижте каква ножица си взех от Master House Равда. Беше за 30 лева. Сега ще ви я покажа. Ножица за ашладисване. Само че с една ръка няма да мога да отворя. Така. Ето я. Имаме овощарска замазка. Тази е от Практикер. Да. Или Хомакса. Едно от двете. Изолир блант ни трябва. Това е опаковката от хляба на Петър. Ама ще ползвам нейлончето, ножица и тази ножица, не знам дали ще трябва. Така, сега. Ето това дръвче тук, тая прасковка. Ще сложим на нея кайсия. От тази кайсия, която вчера рязахме. Тя е прекрасна, много хубава от едно време. А тази прасковка е дивачка, така че ще сложим на нея, би трябвало да стане добре. Така, какво правим сега? Трябва да вземем калеми. Обаче, аз мисля от тук така. 1, 2, 3 максимум. Но то пък 1, 2, 3. Ей до тук. Трябва да са максимум. Сега, според мен де, така си мисля, максимум 3 да са. 1, 2, 3. Ей, това тук ще го отрежа. Така, ето ни го калемчето. Сега ще го изрежем с ножицата за ашладисване. Чакайте сега да видим, ще стане ли работата. Така, трябва да е по средата. Ами, режем. То малко да криво пък дойде сега. Да заснемем първото ми ашладисване. Дано да стане. Сега тук има малко пространство, обаче дано да не е проблем. Ей това тук, защото не е точно толкова голямо. Или да взема да пробвам друго ли по-дебеличко. Сега ще видим. Ау, ей това направо си заспа. Браво, браво. И що не фокусираш сега? Ето вижте, това направо си заспа. Браво, браво. И супер. Голяма работа съм. Браво. Добре, сега ще го привържим. И много ми харесва с ножицата, защото вижте, то няма падане, няма как да падне. Застопорява се и толкова. Затова толкова много ми харесва. Видите. Да, всъщност тази ножица не ни трябва, защото е това тук е ножица. Може да режем нормално, нали? Сега ще ги увия с нейлонче, с
изолира бланта и сме готови. И дано да се хванат. Айде, готова съм. Първото ми дръвче. Дано да се хвани. Ама с такъв мерак съм го направила, че няма къде да отиде. Ще се хвани. Просто знам, че ще се хвани. Мисля да видим и сега тия жабки. Как ще седат. Това го направих тук така да си държи краката с едно отзаде, отгоре така и надолу да държи. Това тук прави дзак. Много са готини. Много са ефектни, браво. И тук сложихме розичката, ето тази, дето ви я показах. При другите розички общо взето. И дано тази да излезе роза, а не шипка. Защото, знаете, от предните влогове купуваме рози и излизат шипки. Ама това беше от билата. Дано това да излезе роза. Чакайте, това сега малко за мене да си го запазя. Имаджине се казва розата. Имаджине. Тук нещо, ако ми трябва да чета. Но то и вие, ако искате, де. Ама тук. И това тук.